И накрая сипваме ситно нарязан магданоз, пържените чушки и севрия, цепнати, за да попият по-хубаво доматения сок. И в доматения сок по желание се сипва захар, колкото искате да не ви е кисело. Тъй като доматите са леко кисели и на някой може да не му харесва. Един ред домати, един ред чушки севрия и после пак един ред домати с чесън, магданоз. Сега да имаш и една телешка пържолка. Уха! Това ли е, майстор готвач? Да. Приятен апетит!